Поради достигане на кота на високо ниво на язовир Ковачево, със заповед на изпълнителния директор на дружеството е обявена аварийна ситуация по системата за отвеждане водите на река Овчарица. Създаден е постоянно действащ оперативен щаб в Мини Марица Изток, като върху язовир Ковачево и всички притоци на вода към водоотливната система се осъществява непрекъснато наблюдение и контрол. Към 13 часа на 9 декември язовир Ковачево прелива през преливника си, като водите контролирано се отвеждат в околностите на рудник Трояново Север, без това да създава опасност за населението и за стената на язовира. Наличните хидротехнически съоръжения работят на максимален товар. При изменение на ситуацията с нивото на вода на язовир Ковачево, своевременно ще бъдат информирани компетентните органи, за да се създаде необходимата организация за уведомяване на населението. Като председател на постоянно действащия оперативен щаб във въгледобивното дружество, изпълнителният директор Андон Андонов поддържа непрекъснат контакт с всички отговорни институции на общинско, областно и национално ниво, с цел по-добра координация и своевременна защита на хората. През последните няколко дни Мини Марица Изток оказва помощ на най-тежко пострадалите общини Гълъбово и Раднево с материали, техника и личен състав.